здравейте! Значи в момента сме с едни италианци, които са седнали в един хостел тук и решихме да им вземем нещо от България и да им го напишем, защото се заминава нитка и те също се заминават. И принципно сме от Бургас, обаче Капана е най-якото място в България. И така, и още заето това е. Добре. И много се кефим на такива прояви като това, примерно, което си се просто има всеки неща. Всякакви възможности, да може да се изявиш някакво си. Може да ги поканите италианците също, ако иска да кажат нещо. Да, сега след малко ще ги поканим, като им напишем. Окей, това ще е втора част. Да, добре. Окей, супер.